състезатели, третата двойка състезатели се справиха интересно, но очаквано добре за единия. Другия конциком сам, както казват италианците. Така, сега ми трябва двама играчи, като единият с навързани очи, а другият е неговият водач. Знаете, нагоре, надолу, ляво, дясно, направо. Знаете ги посоки. Сега аз сега ще избера. Тези, които не са играли. Габи едната. Искаш ли Габи? Косио? Габи, Косио, искате ли? Върви там. Хайде. Госпожата ти Останалите да изчакат синия сектор до басейна, но не вътре в басейна. А Габи, Коси при мен. Така, Коси ще бъде с завързаните очи, а пък Габи ще му обяснява на къде